Приготвям си багаж за едно топло място. Ето каква козметика съм приготвила и защо. Който използвам, няма какво да кажа, превъзходен. Някои от вас знаят, че аз съм обсебена от тези кремове на Веледа. За лятото препоръчвам този, леката версия. Слънцезащита, която доста добре хидратира кожата, не е мазна. Най-прекрасният тинт за лице на света, то се вижда, че аз почти вече съм го изхабила. Няма по-добър фондютен за суха кожа, пък и за нормална. Този продукт го нанасям преди фондютен като основа. Някой път всъщност си го нося и самостоятелно. Ще взема тази палитра на NYX, защото искам да ви я покажа. Вече нанесох една малка щета, без да искам. Коректори. Този стормозен, прекрасен мултифункционален продукт на Armani, Fluid Sheer. Този руш на Armani Beauty в цвят 51. И този на Dior в цвят 06, Berry. Бронзиращ стик. Хайлайтери, няма как да минем само с един. Този Hyaluron Tint от L'Oreal, който много харесва. Два глоса от Golden Rose. Едно нюд червило от Armani Beauty. Спиралите с Extensionist и Lash долна Lancome, която искам да ви покажа. Около очния ми крем. Този много интересен продукт на NYX, който искам да тествам. И още няколко моливи за устни. А вие пробвали ли сте някои от тези продукти?